Добър вечер! Започва централната емисия новини с мен Валери Станев. Ето и водещите теми от деня. Бъдещата земеделска политика в Европа на дебат в столицата. Екоорганизациите у нас с реакция за глифозата. Месопреработвателите искат суровина и кадри. Форум, посветен на бъдещето на земеделието, се проведе днес в столицата. Развитието на общата селскостопанска политика има два основни акцента – опростяване и подкрепа на младите фермери. Съорганизатор е Българската асоциация на собствениците на земеделски земи. Участие в събитието взеха и международни експерти. Основен остава въпросът за бюджета, защото след излизането на Великобритания ще се отвори дефицит от 10 милиарда евро годишно. Справедлива подкрепа за доходите на фермерите и опазване на околната среда също са важни цели за развитието на бъдещата обща селскостопанска политика. За първа година сме членове на най-голямата европейска организация ЕЛО. Това са на собствениците на земя и като такива ни се явяваме на съорганизатори. За първи път се провежда този форум в България преди нашето домакинство в Европа и идеята да се дискутират всички проблеми, както знаем, в земеделието в Европа. Въпросът за стопанска политика също е много важен. Затова този нов модел, в който Европейската комисия, или нека да кажем европейски институции, задават рамката, поставят целите. Това са общностните цели. Целите, които трябва да бъдат постигнати до ниво Европейски съюз. Но остава свободата, държавите членки, да имат гъвкавост при достигане на тези цели, е един много добър подход. Председателят на Асоциацията на земеделските производители в България Венцислав Върбанов изложи общата позиция на браншови организации за бъдещата селскостопанска политика. Запазване и сближаване на директните плащания на хектар между държавите членки. Отклоняване на историческия подход. Разпределяне на средствата за програмата за развитие на селските райони между държавите членки, отчитащо разликите в богатството между жителите на различните страни. Ние желаем запазване на досегашната структура на първи и втори стълб и обща организация на пазарите. Днес агрокомисарят Фил Хоган обяви основните насоки в общата селскостопанска политика на Европейския съюз след 2020 година. За екологизирането на селското стопанство ще се разчита на по-широкото прилагане на прецизни селскостопански техники и електронизация. Новите насоки са съгласувани и с работния документ за устойчиво управление на водите, който беше подготвен през април от Комисията по земеделие и околна среда. Европейската комисия връща 433 милиона евро в бюджета, предвиден за земеделие. Парите са от кризисния резерв, става ясно от публикуван в Брюксел регламент. Средствата са останали неизползвани през тази година. Кризисният резерв за сектора се попълва всяка година от удръжки, направени от директните плащания, предвидени за селските стопани. През настоящата година за целта бяха заделени по 1,4% от плащания, надвишаващи 2000 евро. През 2017 българските фермери за пръв път бяха засегнати от мярката. Сега Брюксел връща малко над 7,7 милиона евро. Парите могат да бъдат преведени на стопаните след 1 декември. Най-големите суми ще получат Франция – близо 90 милиона, Германия – 58, Испания – 54 и Великобритания – 38 милиона евро. Връщането на удържаните суми става възможно след като резервът не бе пипан през цялата година, въпреки няколко критични ситуации, с които фермерите в Европейския съюз трябваше да се справят. Наложилите се допълнителни помощи за някои сектори, като плодове и зеленчуци, млекопроизводство и животновътство, бяха посрещнати от общия аграрен бюджет. Кризисният резерв бе създаден в рамките на последната реформа на общата селскостопанска политика през 2013. Година по-късно за пръв път влезе в употреба. През 2016 ситуацията бе подобна. Тогава Европейската комисия върна 435 милиона евро в бюджета за земеделие.
да се въведат рестрикции в употребата на глифозат в България. За това ще настояват еколозите от Сдружение за земята. Реакцията е по повод удълженото разрешително за ползване на веществото през следващите 5 години. Еколозите запазват позицията си, че глифозатът има негативно влияние върху здравето на хората и на животните. Европейската комисия обмисляше нов 10-годишен срок за разрешение, след това го намали на 7 и най-накрая удължи употребата на глифозата с 5 години. След това решение природозащитниците настояват употребата на веществото да бъде силно ограничена. Според нас категорично на първо място трябва да се забрани използването му в публични места, паркове, детски градини и така нататък, защото също се използва доста с цел контролиране на тревата, най-общо казано, в тези площи. Това според нас абсолютно задължително да бъде въведено като една предпазна мярка. От Сдружението за земята цитират научни изследвания, които доказват, че глифозатът има отрицателно влияние. Те недоумяват защо се допуска употребата му при положение, че могат да се използват други вещества. Изследването на Международната агенция показва, че той е вероятен канцероген, т.е. дигна го с една степен нагоре в квалификацията си, преди се смяташе за безопасен, и че е генотоксичен, т.е. може да променя ДНК на бозайниците и хората включително. Другите притеснения са изцяло екологични, които продължават да са валидни и не са категорично отречени. В крайна сметка глифозата според нас и много учени е един продукт, който не е безопасен за употреба. Еколозите ще се борят след изтичането на 5-годишното разрешително за употреба да се забрани изцяло глифозатът. Решението на германския земеделски министър Кристиан Шмидт да гласува за удължаване на разрешителното на хербицида глифозат е на път да разцепи правителството в Берлин. Социал-демократите, по-малкият коалиционен партньор в кабинета на Ангела Меркел, дори настояват за отстраняването на Шмидт от поста. При всички предишни вотове на европейско ниво, Германия гласуваше с въздържал се, тъй като между консерваторите и социал-демократите няма единодушие по въпроса за глифозата. Екоминистерството, начало на което е социал-демократът Барбара Хендрикс, винаги е било против удължаването на срока на веществото, докато агроведомството, което е под ръководството на Шмидт, член на Християн Социалния съюз, беше за. Сега обаче Германия изигра решаващата роля, тъй като има 29 гласа, които представляват 8,2% от населението в Европейския съюз и така допринесе значително за квалифицираното мнозинство, нужно за взимането на решението. Ден след гласуването, Кристиан Шмидт обяви, че поема изцяло отговорността за позицията си, която била осмислена до най-малка подробност, и допълни в своя защита, че Европейската комисия и без това щяла да удължи срока за употребата на глифозат, дори и да не получи подкрепата на страните членки. Канцлерът Меркел обаче го смъмри заради неспазване на коалиционната дисциплина, макар и правителството в момента да действа само като служебно. Въпреки това Меркел за сега не се подава на исканията на социал-демократите да уволни аграрния министър. Поведението на Шмидт може да се окаже и препъни камък при евентуални преговори за нова голяма коалиция между консервативния блок на Меркел и социал-демократите. Ако се стигне до такива разговори, левите ще настояват за още по-големи отстъпки, коментират в Берлин. Отново у нас. Липсата на българска суровина за производство на месни продукти продължава да бъде най-сериозният проблем в бранша. Над половината от суровото месо е вносно. Преработвателите алармират и за недостиг на квалифицирани кадри. От сектора настояват за реална връзка между професионалните гимназии и производствените цехове. Износът на българско месо е незначителен. Според преработвателите, държавата не ги подпомага в тази насока. Между 30 и 40% от месото, което се преработва у нас, е българско. Останалата част е вносна. В същото време консумацията на свинско месо годишно е около 240 000 тона, а производството в България е едва 70 000 тона. По времето и на Първата и на Втората световна война ние сме имали огромен брой животни. Огромен. Ние сме били в състояние да храниме и Османската империя, и след това всички останали. Просто е имало много животни. В момента те са около 3 милиона, което е едно нищо. Според Чамова не е правилно бизнесът да получава субсидии, без това да е обвързано с реалното производство и последващата реализация.
Тоест ти получаваш непрекъснато субсидия за животно, примерно. Ами като получаваш субсидия за животно, къде е това, което е продадено на пазара, има платено ДДС, има платени всичките данъци, такси? По-високата цена на българските продукти се компенсира от това, че потребителят може да си купи по-малко количество с добро качество. Коментар прави месопреработвателят инженер Живка Георгиева. По думите и 100 грама български колбас засища, тъй като съдържа чист протеин. Аз не мога да приема, че фермерите нямат пазар. Напротив, даже има моменти, в които прасетата, които се гледат в свинекомплексите, не могат да се стигнат необходимите килограми, които трябва да се стигнат, за да бъдат подадени за клане. Работя само с българско месо 24 години. Но казвам, че защото сме малко предприятие с по-малък обем, бутиково предприятие. Големите предприятия трудно могат да бъдат задоволени само с българска суровина. Проблемът с кадрите Георгиева решава като наема стажанти, млади хора, директно от хранителните техникуми. Подпомагането на сектор плодове и зеленчуци, както и засиленото търсене на родна продукция, извади градинарите на светло. Оценката е на Националния съюз на градинарите в България. Сегашното производство обаче бележи огромен спад. Това налага силен внос, за да се задоволят нуждите на преработвателните предприятия и тези за прясна консумация. През 2012 около 68 000 са регистрираните стопани в бранша, а за миналата година 90 000. Това се дължи на подпомагането, обвързано с производството, показва анализ на Националния съюз на градинарите. Вече се отчитат по-големи площи и съответно производство, защото ние бяхме тези, които настояхме от нашия съюз, подпомагането да се извършва на база реално продадена продукция с фактури, с минимални количества и добиви. В резултат на което колегите, които искат да бъдат подпомагани от сектор плодове и зеленчуци, трябваше да обявят тази продукция. Тя излезе на светло и съответно количествата станаха по-големи. Браншовиците са на мнение, че качеството на родната продукция е по-добро от това на вносната. Много от потребителите, които могат да си го позволят, минават на директни контакти, късите вериги на доставка, така наречените фермерски пазари, които вече работят на много места и в София на 3-4 места, и в провинцията вече има в Хасково, в Добрич, Пловдив. И след като опиташ българския вкус и българското качество, наистина предпочиташ да го търсиш този продукт, макар понякога да бъде и малко по-скъп в сравнение с някои продукти, които се внасят отвън. Производителите на плодове и зеленчуци се надяват на по-справедливо разпределение на европейските пари за земеделието през новия програмен период. От Съюза на градинарите смятат, че балансът в подпомагането сега е нарушен. Голяма част отива в зърнопроизводството, а зеленчуците са бранш, който е изоставен. Вие гледате централната емисия новини. Ето и някои от оставащите теми. Вносът от Украина подбива цената на родния мед. Разраства се мрежата от фермерски пазари. Кулинарна работилница за ученици от Велико Търново. Вносът на мед от Украина създава проблеми на пчеларите у нас. Украинският продукт подбива цените на родния, твърдят от бранша. От Обединения български пчеларски съюз обмислят мерки за справяне с конкуренцията. България е голям производител на мед. Затова е необходимо да има ограничения при импорта на пчелни продукти. Украина изключително бързо покрива квотата за внос, смятат от бранша. Украинците усвояха преди за няколко дни, сега буквално за едно денонощие. Толкова. Те са, може би, четвъртият или третият в света производител на пчелен мед. През лятото външните министри на Европейския съюз одобриха временни мерки, с които позволяват на Украина да внася без мита повече индустриални и селскостопански продукти. Увеличават се квотите за безмитен внос на пшеница, царевица, ечемик, овес, мед, доматени продукти, гроздов сок. Само ще спомена, че цените
на които внасят меда от Китай и от Украина са много ниски. В сравнение, ето, средно около 3 лева, 1,55, 1,60 евро на килограм е от Украина или 1,1 евро от Китай. Ниски, така се каже, нива, и това е добре дошло за търговците и те ги изкупуват и ги реализират. Докато тук трябва поне с 1 лев или 2 лева да се бръкнат и да изкупат нашият мед. Необходима е национална политика, която да защитава интереса на родните производители, убеден е инженер Михайлов. В средата на декември ще се проведе конференция в София, на която различни организации ще обсъдят проблема с вноса на украински продукти у нас. Създаване на устойчива заетост в областта на селския, приключенския и културния туризъм в регионите на Добрич и Констанца. Това е една от целите на трансграничен проект, по който работят България и Румъния. Чрез него ще се стимулира мобилният пазар на труда и появата на нови икономически възможности за двете съседни области. Пряка полза от реализирането на мащабния проект ще имат безработни от Румъния и България, както и работодатели от двете страни на границата. Ще бъде направен обстоен анализ на съществуващите ресурси в регионите на Добрич и Констанца и на пазара на труда, за да се стигне до реални и работещи резултати. Предстои създаването на карта за устойчива заетост и трудова мобилност в трансграничната област. Пазарът на труда в селските райони и в малките населени места е с ограничени възможности и ниско ниво на предприемачество, и това може да бъде променено. Ще създадем три помагала, заедно с три учебни филма по предприемачество, с цел оползотворяване на ресурсите на региона и развитие на еко и селски туризъм, спортен и приключенски туризъм и културен туризъм. В рамките на проекта ще се проведат три съвместни обучения за еко и селски туризъм в каварна Шабла и румънския град Ефория. Широк кръг потребители, като млади хора, безработни, хора, които дълго време не са били интегрирани на пазара на труда. От меки умения имам предвид ключови умения, като мотивация за работа, работа в екип, разпределение на времето и така нататък. Установихме, че определено липсват такива средства. След проведените обучения в Добрич и Констанца ще бъдат организирани две трудови борси, на които ще участват най-малко 20 работодатели и 60 безработни. Трансграничният проект ще продължи 2 години и е на обща стойност малко над 711 000 евро. Сега към друга тема. Докато различни държави по света обмислят кога да забранят двигателите с вътрешно горене или кога да въведат задължителни квоти за електрически автомобили, американският град Атланта предприема първите конкретни стъпки в посока на по-екологични начини за придвижване. Администрацията издаде наредба, свързана с инфраструктурата, необходима за електромобилите. Според новите правила, 20% от паркоместата в новопостроените сгради трябва да имат зарядни станции или поне да дават възможност за инсталиране на такива. Град Атланта направи историческа стъпка, за да увеличи своята готовност за електрическите превозни средства и да гарантира, че ще остане водещ град в устойчивото развитие, каза кметът на столицата на щата Джорджия. С новата наредба Атланта поема ангажимент, че ще пести енергия и ще направи усилия да гарантира, че станциите за зареждане и самите електромобили ще са достъпни за всички. Това не е първият път, когато американският град полага усилия да увеличи броя на електрическите автомобили по пътя. Градската администрация, както и полицейското управление в Атланта, разполагат с автопарк от около 100 коли, задвижвани на ток. Мрежата от фермерски пазари през 2017 се разраства. Нови 6 места за продажба на местни храни има вече в Добрич, Хасково, Банкя и София. Навсякъде организаторите срещат съдействието на местната власт, дори на места поканата идва от кметовете. В момента текат преговори за създаване на седмичен пазар във Враца. 2017 е годината на фермерските пазари, смело заявяват организаторите. Най-успешният пазар е този в Добрич, макар че работи отскоро. Ако има управление, което да насърчава главно производители да участват в тези пазари, тогава те стават наистина полезни първо за производителите, защото им създават поминък, второ за гражданите, защото вече имат достъп до местна и то чиста храна, което е най-полезното, и трето
създават условия за развитие на кооперативи, кооперации и така, т.е. сдружаване между производителите. Вкусове и ястия от община Брацигово бяха представени днес на традиционния фестивал пред Земеделското министерство. Въпреки студеното време, не липсваха посетители. Всяка сряда темата на фестивала включва и дегустации. На фермерския пазар се запознаваме с Сони и Петър Казакови. Присъстват за първи път с продукция, която сами произвеждат. Не скриват, че живеят в край, който се отличава с природните си дадености. Равногор се слави с картофите, които земята ражда. От картофа правим редица ястия. Всякак е вкусен. И пържен, и варен. Ние тук представяме, тъй като няма как в момента да изпържим картофите, представяме един вариант картофи задушени с копър и чесън. Тоест, първо се сварява картофа, след това се задушава на тиган с мазнина, може олио, може масълце и вече когато се позапържи, се слага сух чесън и копър. Друга напитка, която е много характерна за Равногор, това е така нареченото лютко, което се приготвя от червени боровинки и което е изцяло без грам захар. То само се ферментира. Това е плод и вода. Сланина домашна, която я правим в постаровременска технология равногорска от не знам колко години, наложена в каче. Тя се слага плътно, ред по ред се нарежда в зависимост от количеството. Слага се много сол и се слага накрая праз с разни други подправки, черен пипер и най-накрая вместо вода се слага лед. Тази сняг, да. На фестивала бяха представени и други типични ястия от брациговските села Равногор и Исперихово. Гюзлеме, баница с зеле и салца с прас, овче сиране, домашно кисело мляко с боровинки, боров мед и други. Оставаме на кулинарна тема. Деца от Велико Търново се учиха да приготвят бомбони и сладкиши от чисти и натурални храни в кулинарна работилничка в училище. Инициативата се проведе по време на Седмицата на доброто в основно училище Димитър Благоев и е част от събитията в проекта «Училището Център в общността». Десетки ученици от Великотърновско училище майсториха бомбони и сладкиши от мед, сусамов тахан, смлени ядки, форми и кокосово масло. Инициативата е по идея на три майки от Фондация за храната, които решили по атрактивен начин да обърнат внимание на децата към здравословните и чисти храни. Ами решихме това да се случи в този формат, за да може да презентираме здравословното хранене при децата, не просто като лекция и думи, а да бъде на практика споделено с тях, те да видят, че може да се хранят здравословно, с много обикновени продукти и много бързо сами да се направят нещо. Кристина Костова е един от инициаторите. Разказва, че някои от децата се връщали по 10 и 15 пъти и направо се пристрастили към правенето на здравословни вкусочии. Фондацията за храната на местно ниво работи включително и за промени в законодателството и по-точно в наредбите за храненето на децата в училище. Освен увлекателно занимание обаче, майките са категорични, че това е сериозна кауза, която има за цел да промени стереотипите в обществото относно хранителните навици при подрастващите. Корни, което се прави от тръвида ядки, форми, мед, тези точно има кокос и овесени ядки и шоколадови капчици. Ами то меда и формите служат за спойка между ядките и сухите съставки и ги сложихме във формичка заедно с фолио, чакахме 50 минутки да стегнат. Работилницата за чисти и здравословни и сладки ще бъде презентирана и в други учебни заведения в България, които членуват в националната мрежа. Оригиналната дейност, конкретната за здравословно хранене, да, препоръчвам я, защото знаем, че това всъщност е дефицит в цялостното възпитание на децата, как да се хранят. По време на кулинарната работилничка много от децата споделиха, че ще направят такива сладкиши за вкъщи за наближаващите коледни празници. С това приключва централната ни емисия новини. Късната започва в 22 часа и 30 минути. Останете с програмата на AgroTV. Вижте всичко важно в новините на AgroTV на всеки кръгъл час.